много асистенции за Жирона в Ла Лига през сезон 2023-2024. Той беше под наем в Тимол Труа, сега вече в защитата на Жирона. Но в крайна сметка ето изстрел към вратата на Пауло Гадзанига и гол, с който Нюкасъл излиза напред в резултата. Отлична работа свърши Александър Исак в наказателното поле, с скоростта, с която нахлу там, за да се възползва от изваждащо подаване, с начина, по който отигра ситуацията и в крайна сметка даде възможността на Шон Лонгстаф да се разпише. Страхотна работа. Ето тук от страна Джейкъб Мърфи. Получи топката с гръб към вратата на съперника в своята половина. Обърна се, придвижи се много напред, изведе зад защитата на съперника, на своя съотборник. Много елег. Изигра при загубата от Йокохама цели 90. Да, може би няма да е лесен днес мача за Арнао Мартинес. Нов удар към вратата на Жирона, който беше блокиран, условие за контратака. Тя обаче остави не лоши показатели като гола. В крайна сметка 9 попадения. И все пак седмо място, което означава едно също до сезон, който той прекара под наем в Барселона, се завръща сега в предишния си клуб и отново започва. Но Савио е така голямото крило, наистина значимата фигура в такава зона, която вече не е на разположение. Пък между време Нюкасъл успя да увеличи предината се в резултата с попадение на Джейкъб Мърфи. С прекалена лекота сякаш домакините преодоляха тук защитата на испанския тим. Страна на Александър Исак и на Антони Гордън. Колко елегантно центриране на Гордън. Топката беше свалена за Джейкъб Мърфи по наистина чудесен начин от страна на Льюис Хол, който се отчита тук с асистенцията. И какъв прекрасен завършващ удар от страна на Джейкъб Мърфи. Разнообразие, спечелена топка от Джоанингтон. След това пас на Исак към Антони Гордън. 3-0. Брилянтна контратака. Нюкасъл продължава да увеличава преднината си. Начина, по който Жирона се брани, и липсата на отговор за тази скорост и тази атрактивност в играта на Нюкасъл в атака започва да стават тревожни от гледна точка на отбора на Мичел. Топката беше загубена ето тук от Давид Лопес. Да, естествено, не можем да определим това непременно като погрешно подаване от негова страна. Опит. Джейми Майли игра обаче много редовно. С Исак. Арнао Мартинес също е там. Пада в наказателното поле Александър Исак. След кратко колебание все пак е отсъдена дуспа в полза на домакините. И това е шанс. Сега самия той застава зад бялата точка, за да изпълни дуспата. Гадзанига обаче спасява. След това Антони Гордън. Добра игра също него на Арнао Мартинес. Дони Ван де Бек. О, топката към светка беше спечелена от Дан Бърн. Антони Гордън. Джейкъб Мърфи. Футбол много бързо той се превръщал в значима фигура. Така беше, когато Саутхемптън го пристъпи на Рао Валекано, като вече работи в пролигата на Саудитска Арабия. Антони Гордън сега центрира. Джейкъб Мърфи. Ливраменто! Малко не достигна на Жоанингтон да засече тази тупка и да превърне това в нов гол, след което изстрел от страна на Дан Бърн. Чудесно спасяване на Пауло Гадзанига. Емил Крафт. Още веднъж чудесен футбол, извеждащо подаване към Ливраменто. Още веднъж пас зад защитата на Жирона. Пас към Ливраменто. Шпагат на Давид Лопес. Ето това е Орео Ромео. Е, да, беше грандиозно изпълнение това, което видяхме. Но в крайна сметка то последва нарушение, извършено също следи. Под него ръководството клуба отпадна от Ла Лига, но Пабло Мачин бе този, който изпреварен от Ливраменто. О! За официална източница, която става въпрос за приятелски матч, не посочва. И по-тените партньори на Фабиан Шер. Но трябва да кажем, че освен това и Лойд Кели беше привлечен в Нюкасъл през този сезон. Още един централен защитник. Между време Александър Исак отправи страхотен удар. Видяхме пак спасяване на Гадзанига. Тук Жоанингтон накрая все пак четвъртия гол пада.
имаше и рикошет в напречната града. Второ попадение в срещата на Шон Лонстаф. Ето го спасаването на Гадзанига срещу Исак. Спечената топка в последствие от Джейкъб Мърфи. Игра много хладнокръвно. Изведе с прекрасно центриране. Абсолютно свободен в вратарското поле на далечната града. За този удар с глава Жуалинтон. Мал шанс за него. Удивително разпокъсване на защитата на Жирона. Като че ли Алехандро Франсес изобщо...